След висящите храни, екскурзии и билети за опера, дентална клиника в Пловдив реши да ориентира благотворителната кампания към най-важното – здравето ни. Тук вече се предлагат изработка на висящи пломби, т.е. напълно безплатно. Управителят на клиниката доктор Елена Пенчева вдъхновила с идеята своите колеги стоматолози. Бизнесмен пожелал анонимност, също дарил средства, за да помогне на хора в нужда. Инициативата продължава. Екипът на клиниката търси помощ главно от свои бизнес партньори. За да подкрепим идеята, решихме всички доктори, които са членове на нашия екип, да подарят една такава пломба. Тоест имаме 7 стоматолога, 7 висящи пломби очакват нашите посетители, хората, които ще споделят. Имаме един благодетел, който остави 300 лева, което се равнява на 6 висящи пломби. И така, че разполагаме с 13 такива, едната от които беше изработена сега. Първата пациентка, която се възползва от услугата висяща пломба, бе студентката Цветелина Батаклиева. Тя разбрала случайно за инициативата и казва, че е много добра. Защото не всеки има възможност да си направи пломба или има много хора, които са в нужда. На мен ми помогна. Стоматологичното здраве на българина е занижено чувствително. Все по-малко средства се отделят за профилактика на зъбите, затова и да подариш на някого здраве е повече от благороден жест. Аз ви съветвам, не се срамувайте да дойдете и да пожелаете вашата висяща пломба. Тя ви чака. Благотворителната инициатива за подаряване на висящи услуги ще стимулира хората да бъдат по-добри, вярват стоматолозите от Пловдив, които няма да спрат до тук. През май те започват кампания по поддръжка на зъбите на деца от социалните домове в града.